Здравейте хора, аз съм Едуард. Тепърва си правя канал. Днешната игра ни как рейсинг. Мисля, че играта е интересна. И става за игране. Google Play или App Store. Дано вече наистина изцяло да ме е разбрала, да не трябва да се повтаря много. Да. Ще бия? Сега ще се опитам да включа предната камера за да виждате. А по него начин със сигурност ще ме разбере. На 100% и сега като се доди. И тя ако се дойде преди това, добре, ако не, ще се дойде след като взема втория болничен, защото вече става много. И така. Сега хора. И ще се наложи със сигурност да ме разбере. Сега направим Защото аз не исках така да става. Исках да освободя място, да започне Мариам и всичко да е наред. Обаче тя не иска. И след като не иска... игра е много интересна. Значи в ляво Баща и родители, стеначката, в дясно тя беше остава. съгласна. Тя беше замъдена. Ами защо? Ами то се говори, бе, той да не е тъп. Сигурно тя е казала, нали, че няма да се върна, че Марин ще остане и така. Ама то трябва да се знае, защото то няма как да не се знае много. Именно. Тя ще му е казала, нали, че тъй като аз няма да се върна, трябва да има човек, обаче не може сега човек да се намери. И